Отле. Аз забравих, бе, да, бе, да. Еми, Ще се ударя по главата. Ма. Приятели, искам да ви кажа лека вечер от мене. Лека Удобно. Живи и здраве. Защо, Методи, ако бе? има... Лягам. Защо бе, мафия? Не може, трябва да изляза вънка, пак тук вече не ми дават, разбираш ли? Всички заспали, кой на Контрола, работа. бе. Е, Абе, мафия, нали ти си контрола, ти си ама главата и там. вънка е студеничко, не мога да изляза. Това е било. Да, сериалите свършиха на моите много бързо тази вечер. Уж гледаш Добре, бе, Валя. 1 час. Ама, трупни на масата, бе, ти си мъжа в къщата, бе. Не мога пък и аз трябва да се накажа. И аз ставам. Добре, живи и здрави, Методи. Ако има нещо,